с Лавбер. Извинявам, че изключих. Сега аз ще кача първо видеото, първа част, понеже без да искам да се протегна, нали, да взема шишето и изключих записа. Виктория, ако не направи някаква глупост, няма да е тя. 6 7 Чайте малко нещо заяде. Добре. Камерата видях, че заяде, затова. Не. Почти. Чакайте малко, че телефона малко се е наклонил. Така. Главно е на тук да гледам. 8 и съм. Опитах се да го изтегля без да се видя. И съжалявам, че не се показвам. Просто да, сещате се защо. Първо, не искам, не знам защо не искам. И второ, не знам, така са ми препоръчвали да не се показвам. Защото знаете, като аз сега имам 288 абоната. Ако аз ги видя и съм си показала лицето, те ще ме познаят и само автографи, има автографи. И на мен, честно казвам, много не ми е приятно, защото все едно не можеш да излизаш. Просто не го мислете погрешно, че се нахали. Напротив, вие се прави и аз така съм искала, но просто не е много приятно. Понеже някои хора са много милички и обичат нали, своите хора, за които са се абонирали. И да, за това нормално, но просто не е приятно винаги, като излезнеш и затова. Не ме разберете погрешно, аз обичам много абонатите си, но не знам, просто малко ме срам. Също така, не срам. Нали, срам ме да съм навън и да се снимам с хора. Ще ми е приятно, но ще ме е срам. Не знам защо ще ме е срам, просто. Аз съм много срамъжлива за това. И пак казвам, не ме разбирайте погрешно. Ей, гатус. Почти. Или как го хвърля. И ако искате, мога да направя видео, където отговарям на вашите въпроси в коментарите. Или, например, измислям аз въпроси и отговарям. 8 си, още 8. Авус. Лили, как ще ми удари телефон? И по никакъв начин не рекламирам Лавбер, просто ми е вкусно. И просто обичам да снимам. 9. И почти. Лили. Хайде. Yes! 10, вижте. На кого съм чу. Айде 11. Ако му. Хора, без да искам спрях записа, но направих 11.
Така че това е от мен. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте и харесайте това видео. Ако пък искате да ме питате или да ми кажете нещо, пишете в коментарите. Надявам се този път да успея да ги включа, защото понякога не успявам. Чао!